Стигаме на летището и ще излитаме малко по-късно, защото полета, както обикновено, има закъснение около час и малко. Малко сте се погрижил да бъде. И ще ви покажем къде ще бъдем и с кого. А сега вижте кой ни чака на летището. Та-да! Минахте ли, приятелчета? Обичайните за подозрение. Чакай малко. Hey, Meta. Take a picture. Да, виж как сметна. Hey, Meta, baby. Тя въобще не очаква. Къде отиваме? Полет имаше само час и половина закъснение, така че. Какво става? Къде си чулата? Ето тук Франция, аз ще си ги сложа готини. Цак. Ще имаме много як контент. Да. Аз ще снимам влог между другото. За YouTube. Добре, какво искаш да кажа? Нещо яко. Разкажи виц. Да разкажа виц. Дай ми тема. Кажи ми тема. Да не е за да не е за Добре, един за Иванчо отишъл при дядо си и вика: абе дядо, днеска в училище чух един човек да вика какво означава тази дума? И дядото казва: искаш ли сега да ти разкажа с една истинска история да разбереш какво е? Той казал: да, дядо, разкажи ми. Едно време тръгна да разказва дядото, като бяхме млади, аз имах двама най-добри мои приятели, Пешо и Гошо, и аз. И като млади бяхме овчари. И една цяла зима прекарахме много високо в Балкана, в една колиба с овцете, нямаше никакви жени, а ние на по 20 години. Прави ни много нагона е много голям, обаче няма какво. И тогава се разбрахме следното. Направихме сделка, всяка седмица един от нас да е жената, а другите двама да си вършат работата. Първата седмица аз бях жената, Пешо и Гошо се забавляваха на мой гръб. На втората седмица беше Пешо и аз и Гошо се забавлявахме на негов гръб. А на третата седмица, като беше ред на Гошо да е жената, той избяга. Ето това е. Само да ви кажа, че целият терминал слушава и слушава. Разделени сме, ето ги там. Кой да помисли да вземе места един до друг? Естествено. Каснахме на летището в Неапол и проверихме, тъй като идваме да изненадаме Диана. Тя днес на 27 има рожден ден. И идваме да изненадаме, но тя е сменила локацията и вместо в Неапол са на 2 часа и половина от. Така че взимаме рентакар и отиваме при тях. Като Диана абсолютно не подозира за нашето присъствие. Както и аз не подозират нищо за тази екскурзия, но мъжа ми, Жорка и Вики са организирали всичко. Кристиян пък е нашите уши там. И общо взето смятаме, че ще се получи много готина изненада. Кратко включваме с една много важна информация. Първо сме в ето този тук рентакар, но да знаете, четете си сетните букви, защото резервирахме онлайн, кола под найем, като първо, че самата рентакар компания беше възможно най-далеч от летището, както и да е. Не можеш да резервираш с дебитна карта, трябва да бъде кредитна карта и името на картодържателя плюс шофьора трябва да бъдат еднакви. Няма как някой от компанията, от случая ние сме 4 приятели, да дадем кредитната карта и да се качи да кара някой друг. Така че хора, гледайте ги тия неща, защото в момента ни добавиха над 1 час и ни искат някаква тъпа застраховка, която е около 70 евро, а реално тя колата ни е 73. Така че помислете. Удовлетворени са от порцията? Да, значи аз... Как ще поделим тази порция? Ето сега ти казвам, това е за мене. Това е за мене, това е за тебе, това е за Вики. За Амир по 2, защото той ни е шофьора. И ето едно за мене. Това е за Вики, що е с костилка. И това с тебе си го поделя.
Ето, това с тебе си го поделяме. С половинка хляб. Половинка хляб. Значи 3 филии за мене. Ето, 3 филии за мене. Така. И сега гледайте какво е най-важната операция. По-братски. Добре. Викни един кантар да премериме реално. Ето. Братска дялба. Братска дялба. Е така. Айде, всеки си има за ядене. Добре, че е хляба. Готови? Да ви е сладко. Не го ли направих честно сега? Бон апети! Бон апети! Така, хора, поговорката байгани в Европа далеч не е нереална и невъжаща и до днес. Тази сутрин решихме, че идваме в Италия, но няма да хващаме ферибот, защото е бавно или рейс, защото има проблеми. Ще си вземем кола под наем, което звучеше супер лесно. Защото беше при което ние намерихме най-ефтината, изглеждаше ефтина, супер бързо, лесно, всичко е наред. Само че дойдохме в Италия, където всъщност идваме да правим изненада на приятелката на брат ми, която всъщност очаква, че ще дойде, но ние не се издаваме до последно. Отидейки да вземем колата под наем, се оказаха 3 неща. Първо, резервацията на мое име е шофьора ни е това. И трябва резервацията на името на шофьора Амир, което се означава, че аз трябва да карам. Обаче се отваря първи проблем. Аз нямам кредитна карта, в мен трябва. Амир има, но той не е собственика на резервацията. Звъняхме и се занимахме 40 минути с букинг да не сменят собственика. Не може! При което, окей, оставам аз собственика. Като нямам кредитна карта, искат 70 евро. Даваме ги. 80 евро, няма проблем, даваме ги. След това, отваря се втори проблем. Аз съм шофьор ама ние ще платихме 90-80, още 90 евро депозит даваме, за да си имат. И се оказва, че аз съм под 30 години, което е още 43 евро такса за млад шофьор в Италия. Заради което от много ефтина колата стана не чак толкова ефтина, но пък с много весели изживявания и циркови. И тепърва нашето приключение започва. Намерихме най-близкото крайпътно нещо, просто за да ядем, защото този човек откачаше. И всичко започва много интересно. За 2 дни и половина смятам, че програмата ще е много наситена. Пожелайте ми успех! Харесвате ли любовче? Ей, имаш 4-5 мидички. Те са гадни. Гадни? Не препоръчваме този ресторант, знаеш. Пристигнахме, ето тук отгоре ни е ресторанчето. Ма сега искам да ви покажа гледката. Мале, виличката, басейнчето е... Дами и господа, гледка. Уникално. Ето тук ще се преобличаме! Изкатерихме се. Бери си на момент. Нагоре по принцип, да знаеш хора. Ей, там горе чак ни е паркирна колата. Преоблякахме се, намерихме къде да спрем. И сега отиваме да изненадаме Дианка. И вървим към Равело. Днес има празник на града, ще има заря в 10 часа на площада. Ще гледаме и нея. Вметвам да се подготвите с удобни обувки, защото тук всичко е баирчета, тераси, но пък е много красиво. Рожден ден на теб! Честит рожден ден на теб! Честит рожден ден, скъпа Диди!
Честит рожден ден на теб! Не мразиш. Всички наред, да хубаво е, няма да ти има нищо лошо. Добре, преди ти дарате те така. Не обичаш да се ден да не да гледа, само аз. И някакви смърдливи италянци, лати, Иване. Више само. Више. Еми да си свидим, че ни покупите. Затвори си очите сега, Доби ще махне ръцете си, затваря очите, не ги отваряш. Затваря и не гледай. Само ако си ги отворила. Сега ще ме обличайте в... Мокин. Както ви е тръгнало на капибари, въобще... Капибар не може да долетема от самолета. Що снимите капибари, ще... Давай, опа. Леко да не... Не, ще се скъсам. Чакай, стой. Скъсахме гъщеризон капибарата, ще се скъса лицето. И Кристиян Петров запази изненадата до последно. Ние си мислехме, че той ще ни избрах, да. Няма как да стане. Това е една от най-добрите мои професии. Ама вие цялата ли ще правите капибара, бе? Еми да. А, вие луди ли сте, бе? Аз се какво, той ми вика рокли, това. Айде, Диана, ако знаеш как те гледат тук тия хора... Всичко е, трябва да се излагаме. То няма на къде вече, ние само на слънце не се излагаме. Стига бе! Нека виж, той има и обвайшка. Ти ми даде капибара. Дай. Доби, дръж хубаво това, защото тя е тарикат Балка и гледа отдолу. Спокойно, никой не ще ти размажа грима. Баси вие. Ама вие голем подарък сте и направили, бати капибарата е станала. Да ви кажа, че дигнахме ресторанта. Няма нищо да свигнем. И сега изчакай още не дей. Бата, не снимаш? Това беше много. Не, това не е сега. Ама какво станаме? Много ми че да вече това. Не, това е Ама дай направо да снимаш тук надолу. добре. Я да бъде трябва да сам, може да ме спокойно. Сега е момента. Сега е момента да фърлиме. Хайде, спасете ме, хора. Добре, ще махна те, не си отваря очите, моля те. Добре ги маха, не си отваряйте, направим една снимка. Стой, не гледай. Само се усмихни. Усмихни се. Капибара. Бара капи. И сега, секунда. Когато си отвориш очите, ще виж как изглеждаш. А да ги отваря. Да, отваряй ги. Вижте колко съм зарядна. Ох, боже. Това е твоята лична сила, тук натам. Ти вече си много част. Много фет! Това си е твоята сила. Да. И една от най-редките. Това сега вече има с какво да ходя на жеребе. Да. Ама не е капибара, мамка му. Може аз викам капибара, сега ще... Сега слушайте каква беше историята на нашето пътуване от организатори. Значи, историята беше следната. Идеята беше ние да тръгнем на 27-ми днес заедно, четиримата, вие сте тук. Първо да дойдем да изненадаме теб и след това да отпразнуваме на Доби рождения ден заедно. Да. Но Доби нямаше да знае за този факт, защото плана беше Амир да й каже вчера събирай багажа, утре тръгваме някъде и тя да ни види чак когато сме на летището днес и дори тя не знае къде отиваме и ти не знаеш, че да е да, и що? Щеше да го... Координатори бяха бате, за да каза какво правите вие и Амир, за да каже какво правят те. Шорката беше, аз съм за отиваме къде трябва. И аз бях, препращах информация към единия и другия, като рутер. Постоянно прехвърлях информация. Да, чакай, ти знаеш ли? Не. Ай, че не знаеш? Не. Опаза ли го до последно? Е почти до последно. Тя разбра миналия ден, не вчера. В петък. Янка, ще се ли си? Аз не мога да го пиша. Даже не сега ме някакво такова нещо да направя за вас. Честит рожден ден. Бъди жива и здрава. Е така сега сме готина компания. Обичаме те.
Да. Искам ти усмивката винаги на лицето. Благодаря. Аз просто се чувствах такова едно неудобно. Аз съм те питал как се чувстваш. Нещо да ви направя. Нали имаш усмивка на лицето? Да, много Да, яко. мога да направиш нещо за нас. Просто бяха много фактори. Първо, търси билети, ама да само в най-кратката дата, защото трябва да се връщам на работа. Второ, като намериш, трябва да са много ефтини, защото всички излезе с парите в момента. Пари, няма действие. Говори ми, бе. Всички се забия в магазините. Аз преживай ама тонки веднъж кола ти годината казвам. Там рожден това ден, го пари знам. Аз съм гръмнал. разбирам се много добре, при мен е по-зле положението, да знаеш. Няма проблеми. Намери от тия да ти дам колко се може по-кратко, ама да хване всичко. Днеска пристигаме, отиваме за рентакара. Резервацията на мое име. Те казват, кой ще кара колата? Аз викам той. Не, на който е резервацията, той трябва да кара колата. Викам, добре, ще кара, проблеми няма. Книжка има. Дайте кредитна карта. Кредитна карта няма. Аз имам две, онлайн физическа, в мене няма. Викам, не няма. Не може без кредитна карта. И сега по-скъпо, нали? Аз казвам, не може. И тогава дайте 70 евро гаранция за това, че нямате кредитна карта, за да е гаранция, че може с дебитна да минете. Викам, добре, дайте малко 5 минути и ние пак събрахме семейния съвет и почваме. Какво става? Първа опция да звънем на Booking да сменим името на резервация да Дамир. Втора опция да си платим 70 евро. С Booking, както разбирате, се свързваме шанс за смяна на резервацията. Трудно 1000 варианта и викат 2 часа трябва да чакате. Аз викам, не мога. Сменим, ама чакате 2 часа. Пълен абсурд. И след което какво се случи, аз поемам щафетата от тук. Направо решаваме, викам, плащаме ги тия 70 евро, не мога да чакаме повече, пълен абсурд. Ще ги връщат, нали? Не, това е за страховка, ти си плащаш за услуга. Има 90 евро, които си плащаш за депозит, които ги връщат. Плащаме 70 евро, защото нямаме кредитна карта, си ги плащаш като за страховка и гориш с тях. Отиваме там, те някаква опашка, чакай още половин час, враче. И крал тия ми казваме, ще ви ги дам, ще ви ги ударя от челото, ще ти ги ударя, разбираш ли. А некакъв там две се карат, разбираш ли. Един мъж и някаква жена се карат и по едно време то почва ме прекъсва, докато аз говоря с него. Викам, не ме прекъсва, бе, до сега вие се карат, аз тук съм клиент, бе, ти няма ме прекъсва, като се скарах. И то легна по-нисък от тревата. Слушате внимателно, докато да, окей, sorry, окей, I'm sorry. И почваме си говорим после с едно момиче и тя вика, окей, взени 70 евро и след това вика плюс 90 депозит. Плюс 90 депозит и дава и тя личната си карта и книжката и казва, we have a problem. Аз викам, какъв проблем? You're too young. You're under 25 years old. We have to charge you with extra fee for a young driver. Тоест трябва да ви чарджим още 50 евро. И Жорката такъв само го гледа. Откача всяка минута още 50 евро. Откача, да. Ние вика, тия тук ще ни шарат, докато може, виж, каквото може ще ни шарат. И Жорката вика, не може да ги свалите тия 43 евро. Тя не мога, независимо и пожа се кара с жената там. Тя чакайте да проверя. И накрая вика, окей. She is going not to pay anything about his age. I remove it. Верно ли бе? И спазарихме, бате, без проблеми. Не, това е за търговец. Аре, Ванда! Той не пие коремна да си е. Хайде, бият камбаните да ходим на заряда. La divina volontà del Padre Celeste. Sì, San Pantaleone, impetraci il cumulo di tutte le grazie soprannaturali. Едно сладолече и сега чакаме да пуснат зарята. Много е красиво. Може ли ще
Should we open again? И сега потегляме към площадчета, нали? Направо не знам на къде потегляме. Аз... Ти как? Като съда, че трябва да се връщаме, направо ми се... Направо викаш да останем да Направо спим тук. тук си оставам да се живее. Да, ева, с някакъв нещо, къде да телепортираше ме. Много е красиво. Как сте? Хапни ми да тръгваме след това обратно. Той има ли какво да видим? Аз не имам. Това е гледката, като слезнете от фуникулара. Много е красиво. Това е площадчето. Много е красиво, нали, Вики? Много, да. Happy birthday to you. Happy birthday. Желай си желание. Това трябва по-бързо да го духаш. Чакай, че тази се духа. За да ни помагат. Честито мене, Доби! А сега можеш да си видиш Viber. Да си видя Viber? Да, защото трябва да го видиш. Документ някъде. Отваря ли се? Извлечение от банкова сметка. Отворихме ти нова с 1 милион вътре. Дали? Отваря ли ти се? Еми чакам. Ще скачам с парашют! Кортизол! Много якичко, нали? Живота е твърде кратък, за да не скочиш с парашют. Абсолютно правилно. Много яко, много ви благодаря. Също така искам да пожелая нещо, което всички искат, но малци не успяват. Така че пожелавам ти да имаш хармония и баланс в живота. Поздравя! Ами не знаех, че ще видя тук. Късното развитие, как ще имаш прекрасен Sorry, my friend. в пътувания, в работа, в семейството, разбира се, финансово. Това е важно. Да се обичаме още 100 години напред. Много щастлива и да бъде специално за теб. Просто да бъдеш много щастлива. Виж се себе си. Всичко, което кажеш. Тук че се обърна рожден ден, като ще го пуснат. Живи и здраво. Жива. Все така, да
майка, да ходиш да движиш напред-назад, цяло и красива. Долу бюджет, не нагоре и напред, а някъде нагоре, като почва се разбира. Много страшно успехи, много хубави моменти с семейството, което семейство е прекрасно да го разповядат. Това ти весел празник. Всичко най-добро и много срещи. Искаш ли да им кажеш нещо? Да, много ви обичам. Благодаря ви. Разгладите ме. Монтирам аз това нещо, където го казвам. Хората, които влизат в такава среда по-висше стояща, както се казва в тия хотели санаториума номер 2, както е тук, така, те притежават доста по-големи способности и могат да си позволят доста по-големи неща. Тъй като моя световница с Дианка и така нататък е много добра приятелка, аз искам много, след няколко години, да мога да ти подаря това съкровище голямото. Знаеш защо? Не за друго. Да можеш да го напълниш с пари догоре. Айде искам сега да покажем тук лекичко на камерата. Колко е толкова? Оп, така само лекичко, 45. Какво пише отзад? Лева ли беше? Евра. 45 000 евро! Аз да не ти правя случайни пожелания. Ей, това е! Ей, такива приятели всеки му! Разхождаме се по уличката, която е с всички световни марки магазини. Но да ви кажа, повече ме впечатлява гледката. И сега гоним първата кабинка, за да можем да снимаме. Но разбира се, че и други са се досетили за тази моя идея. Щастие! Харесва ли ти тук? Добре, не си. Винаги е възможно! Как е полуфабрикат в Неапол, полуфабрикат? В Пловдив има по-хубаво. После кажете, че няма да ми върви по вода. Да премина и сега вече прикачваме в ето този ферибот, който не мога да ви опиша колко е бърз. Разходихме се. Беше много яко. Пътуването става беше ужасно. Имаше хора, които буквално повръщаха до нас турбички. Вижда се много бързо. Ще беше... Да, надяваме се тази част от пътуването да е по-яка. И да не ни стане лошо. Тегляме обратно към България. Беше много хубаво да ни се тръгна, но се налагаме. От пътуването, как се чувствате след пътуването? Най-полезното, като отидеш в Италия и попаднеш първо в заведение, дето се пица, попадеш първо заведение, не имаме пици. В каква Италия стига? Второ заведение, не имаме пици. Трето заведение, полуфабрикат пица, викаме ту. Метро. Италия ли не е Италия? Само кафета им става. Добре, че в последното заведение ми донесоха пицата и беха забравили да ми сложат гъбите. Хубаво, че от гъбите в пицата мога да се... И след това ми я върнах и накрая ядох пица и можеше да си тръгна с чисто сърце и съвест на ядо. Добре, че гъбите на пицата не фана други гъби. Ела! Айде, приятелчета, чао!